Проект Non-Formal акцентира върху трансформиращата сила на неформалното образование за справяне с социалните предизвикателства и повишаване на функционалната грамотност сред младите хора. В рамките на проекта в периода 23-26 април 2025 година в Турция се проведе обучителен семинар с участието на 20 младежки работници от 4 държави – България, Малта, Турция и Полша. Темата му е Relationship between formal and non-formal learning. В Позанта домакините от Турция посрещнаха участниците от България, Малта и Полша изключително сърдечно, а връзката между формалното и неформалното образование те демонстрираха чрез посещението в начално училище Ататюрк, където се запознахме с методите на преподаване. Разговорите с ръководството на училището за допълващата роля на неформалните методи за образование, отличните условия за учебни занимания впечатлиха всички. Учениците ни представиха вълнуващ спектакъл. Срещата с учениците завърши много емоционално за всички. Запознаването с формалните методи за обучение в Турция продължи с среща с ученици от средно училище, където ни демонстрираха възможностите за творческо развитие на младежите чрез рисуване. Също и с неформалните форми за повишаване на креативността на младежите чрез рисуване във вода. Ние също рисувахме, а после домакините подариха рисунките на всеки екип от обучението. In Turkey, there's a belief that it will bring Lucky. good luck. Lucky, yes. Patron neredesin? Mami. Сега ще ни направи. Şu noktalar var ya, onların hepsine bak mesela. Şu siyah tanıdık kenarlarında bu şekilde yonca oldu. Four leaf clover. Yeah. Very nice. Çok merak ediyorum. Çekebilirsin. Ben bunu yapıyorum. Böyle berbat bir şey çıkmaz mı? Yok çıkmaz, dur. В професионалната гимназия ни посрещнаха с концерт. Музикантите в оркестъра са учители и по този начин те стимулират учениците за неформални занимания с традиционна и модерна турска музика. Сърдечната атмосфера стана предпоставка за неформални контакти с младежите, които завършиха с общи турски танци.
Запознахме се с работата на местното управление на образованието, където творчески разисквахме възможностите на неформалното образование и връзката му с официалните програми и методи на преподаване. Специална е срещата и с кмета на Позанта, господин Али Аван. Şöyle o zaman başlayalım. Öncelikle şehrimizde bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. We thank you for being our town. Şehrimiz normalde 25 bin nüfusa sahip ancak yılın 4-5 ayı 500 bin gibi nüfuslara ulaşan yayla turizminin önemli bir merkezi. Our city actually has a population in 25,000, but in summers it increases 500,000 in population. Sizlerin de aynı duyguda olmanız bizi ayrıca mutlu etti hocamın söylediğine göre. We are really happy that you like Pozantı and you have the same emotion with them. Erasmus projeleriniz devam eder. Biz de Pozantı Belediyesi olarak bu projelerde tam desteği Milli Eğitimci abilerimize vermeye devam edeceğiz. We hope that our these kind of Erasmus projects continues all the time, and we really support these projects. Umuyorum buradaki misafirleriniz iyi geçiyordur. We hope that your guest being here goes well. Домакините демонстрираха неформални методи на образование в творческото училище за обучение на жени, деца и младежи, където те изработват красиви изделия от отпадъчни материали. Под ръководството на фасилитатор, младежките работници се запознаха с много игри и неформални методи за работа с младежи, които ще прилагат в бъдеще. Работиха в национални и интернационални екипи. Only one. I'm a primary school teacher. Разискваха формалното и ползата от неформалното обучение за младежите. Color. We'll talk about the relationship between formal and non-formal education in the world and Europe and Turkey. We are yellow. We should think different and positively. Onlar öyle diyorlar. Bir de şey var. Evi var. Neleri var bilmiyorum. Aki foto please. The photo and your Yeah, again. Please. Say hello with traditional bread who names Pita. Pita, thank you for my friends. They Today, we have a Barnita made Barnita snitch Turkey. welcome. Make salad
She's named Shopska Salata. And we give here Slatko making from home. Very good, so you can also try them. Yeah, like a caramel patch. And also another thing is that that is called like bird milk. It's very sunny with not a lot of nature, unlike here in Bulgaria. But we are surrounded by sea and beaches. And while we are not going to be doing any traditional dancing, because we don't have any, so forget that. We do have a couple of like traditional, well not much, but we do have something traditional from Malta. It is stuffed with rice and some spices. In some regions it is made with meat too. Its ingredients differ from region to region, but in all regions of Turkey it is made in different ways. It is our general food. It's called bandırma. It's actually a traditional sweet made from walnut. That's all I think. You can taste and it's very delicious. And you can stay. В края на обучителния семинар участниците получиха ютпас за валидиране на наученото за връзката между формалното и неформалното образование, които знания те ще приложат на практика в работата си като младежки работници в своята държава. We are very happy to meet new friends, to meet new partners. Thank you for your collaboration, thank you for your partnership.